Облечете си удобни дрехи, защото днес ще правим Нью Йорк пица. Здравейте, приятели, и добре дошли в моят канал. А ако за първи път попадате на мое видео, то може да се абонирате за канала ми. Не забравяйте да активирате и камбанката, за да получавате известия за всяко ново видео. Пицата, която ще приготвя, ще бъде в Нью Йорк стил, което означава тънка. Ще се опитаме поне да направим тънка. Трябва да бъде гъвкава и същевременно да има много хрупкав борд. Също така борда трябва да е на петна, да има малко загар, но това, за да се получи, има една хитринка, която се добавя в тестото. На италианците няма да им хареса, но пък така я правят в Нью Йорк. Има два начина да дадете пица в Нью Йорк. Единият вариант е да хванете самолета и да отидете в Нью Йорк, а другия вариант е заедно с мен да замесите това тесто. Ако искате още такива съвети, вкусни рецепти, като започнем от малката пекарна, всички печива, които може да събере една книга, са точно тук с инструкции, основи на печенето и още толкова много полезна информация. А тук имате нещо, с което да се храните буквално всеки ден от закуска до вечеря, дори и десерти и напитки, да изглеждате добре и да се чувствате добре, а именно 60 нюанса по-здравословно. Двете книги сега може да вземете с изключителни бонуси и на супер промоционална цена. Само от моя сайт ще намерите линк отдолу в описанието. Благодаря ви! И ако сте решили, че няма днес да хващате самолета, може да си забъркате и тестото заедно с мен. Всъщност, преди брашното, то е много важно за тази рецепта, ако искате хубава пица, но първо ще си разтворя маята. Тук имам 308 грама топла вода. Правилно чухте, не милилитри. Цялата рецепта е измерена в грамаж, така че да може да имате едно към едно, като моя резултат. 308 грама топла вода, добавям 7 грама суха мая. Разбърквам и оставям буквално за около 5 минутки. Трябва да се образуват по повърхността балончета и това означава, че вече леко сме посъбудили маята. Докато чудото на живота се случва заедно с водата и маята, аз ще си приготвя и сухите съставки. Вече започвам с брашното, което, както ви казах, е изключително важно, ако искате еластична пица с хубав борд, лесно да я разтегляте, без да се накъсва тестото. Просто трябва да използвате продукти, които са си създадени за това, така че ви съветвам. Аз използвам на София Мел брашното, което е за пица. Добавям 475 грама от него. Просто си запишете тази рецепта и я направете. Точно. Сега към брашното добавям 9 грама сол, финна. Моята е хималайска, затова има този розов цвят. 12 грама захар. Разбърквам сухите съставки с телена бъркалка. Може би се питате защо с телена бъркалка, ами за да вкарам малко въздух в самото брашно. Хубаво разбърквам всички съставки. Всъщност, едната хитринка вече я сложихме в тестото, дори без да се усетите, а това е захар. По принцип в италианското тесто не се добавя захар, но в пицата, която е италиански тип Нью Йорк, вече аз се объркам, се добавя малко захар, защото това спомага карамелизацията при запичането на тестото и онези толкова любими тъмни петна, но за да получите толкова красив борд, какъвто сте виждали в пицариите, има още една особеност, но малко по-натам, бъдете търпеливи и изгледайте видеото до края, за да не пропуснете нито една тънкост. А в подкрепа може да харесате видеоклипа и отдолу в коментарите да напишете пица! Така че нека взривим и YouTube алгоритъма. Добре, мисля, че вече е готово. Имаме балончета, така че отново ще разбъркам. Така че ако има някъде неразтворена мая, вече ще се разтвори със сигурност. И сипам към брашното. Това е! Толкова много лесно се прави тази пица, толкова много хора се плашат. Добавям течните към сухите съставки. Забърквам тестото с дървена лъжица. Тесто с мая не е хубаво да се бърка с желязен уред, шпатула, лъжица, независимо какво. Трябва с дървена бъркалка.
Не знам, хора, може и това да е причината, просто моите рецепти да са толкова много вкусни. Сега, замесвам хубаво, меко, гладко и еластично тесто. Имайте предвид, че малко ще лепне, няма да е толкова приятно, но не му добавяйте абсолютно нищо, нито повече брашно, мазнина или каквото и да било. Скоро да умесим около 4 минути. Вече съм тествала, така че може да замесите в кухненски робот или какъвто уред за месене имате под ръка, ставя в хлебопекарна, ако не ви се меси на ръка. Ако не, просто месете. Няколко минутки по-късно имам буквално идеалното тесто. Както виждате, вече е налепне, дори съвсем леко да залепя заплата, много лесно се отлепя, дори не ми трябва вече ножа. Просто е идеално еластично, меко. Елате да го видите. Само вижте колко е мекичко, буквално се едно в пластелин ми потъват пръстите. Много меко, еластично. В купа, в която ще втасва тестото, намазвам обилно с зехтин, даже малко върху тестото. Оформям го на топка, просто изтегляме по този начин, ето така, между пръстите, с тази част на ръката, просто си го побутвам, завъртам и така си се изтегля и оформя. Вижте какво хубаво топче, малко сплесквам. Слагам в купата и покривам със свежо фолио за съхранение. Тук има една малка подробност, а именно тестото трябва да престои една нощ в хладилника. Знам, че ви разочаровах, но ако искате да имате тези тъмни петна по борда, този хубав хрупкав борд и този вкус на самата пица, то трябва тестото да престои в хладилника за една нощ. Хубавото е, че може да престои дори две или три нощи и всъщност колкото повече престоява в хладилника, толкова по-вкусно тесто ще имате за пица. Така че просто следвайте стъпките, ако искате съвършен резултат, наистина има значение. Та-да! Най-вероятно ще ядем цяла седмица пица, защото аз още вчера замесих тесто, така че хубаво да сложите в по-голяма купа, тази в която сега го приготвих е малка и най-вероятно ще има проблеми с това, но тази е голямата купа. Както виждате, тестото си се надигнало. Сега това, което трябва да направя е да го сплескам. Колко е ужасно да звучи. Така, бам, бам, бам. И след като сме го сплескали, о, само вижте тези хубави балони. О, да. О, да. Ето ми е и тавата. Приготвих си тавата, която ми е от фурната, дълбоката. Сложих хартия за печене. Сега ще поръса с брашно. Ще разделя тестото на 3 топки. Уау, какво направих? Ще разделя тестото на 3 топки и ще го оставя да втаса повторно, като това може да отнеме малко повече време, защото все пак сега изкарахме тестото от хладилника. А тестото ще го разделя на 3 топки. Ще се постарая да са еднакви. Да няма сърдити после. Моята пица е по-малка. След като съм го разделила, ще видя после горе-долу как са, като размер, просто ще оформя едни топки с прегъване отново, без да се размесва. Едната е пак малко по-малко. Може да използвате и везна, ако искате съвсем да е идеално. Така мисля, че е добре. Така, взимам си топчето. Може да използваме допълнително зехтин. О, да. Така че ще си добавя още сега. И просто без някакво допълнително размесване оформям на топче. Слагам в тавата. Ето така. Намазвам финално с малко зехтин. И ето защо използвах тавата от формата дълбоката, за да мога след това с другата тава, която е по-плитката,
да покрия тестото. Ето по този начин, това го правим в случаите, когато нямам от тези пластмасови специални съдове, които са за втасване на тесто. Предполагам, че голяма част от вас, даже може би никой няма, така че това е начина перфектно да си оставите тестото да втаса. Сега го оставяме да втаса няколко часа. Времето за втасване може да бъде различно, температурата, влажността на въздуха и така нататък. Така че това, което трябва да направите, просто след първият, може би около час да погледнете тестото, трябва два пъти да си увеличил от обема. Ако вече два пъти си увеличил обема, значи сте готови да направите най-вкусната пица. И не си мислете, че сега ще мързелуваме, защото си приготвим и сосът, който е за Нью Йорк пица. Хайде! Пускам си да ми загрява котлона. Както виждате, сложила съм една по-дълбока тенджера, така че да мога спокойно да си приготвя соса. Ще пусна на умерена степен, тъй като не искам да ми изгорят съставките. Ще добавя горе-долу около една супена лъжица зехтин. Добавям си 28 грама масло, 2 скилитки чесън, нарязани на филийки. Разбърквам си. Искам съвсем леко да се запече самия чесън, златист цвят да придобие. Внимавайте обаче пък да не го изгорите. Така че още малко ще си намаля котлона, тъй като може и маслото се пак да прегори. Това е една беляда. Ще добавя чили, обаче съвсем малко, просто колкото да отворя вкуса. Така че ето така няколко врътки. Както видяхте, доста мъничко. Междувременно вече съм си приготвила и доматите. Тук имам около 400 грама доматено пюре с нарязани белени домати. Хубаво е все пак да бъдат белени. И ви съветвам като цяло, използвайте хубаво доматено пюре. Това е много важно, за да може наистина соса да ви стане невероятен. Защото има някои доматени пюрета, които просто са... Добавям вече. Разбърквам, които просто са доста кисели, така че е важно да ви бъде хубаво доматеното пюре. Намалям си котлона, добавих тук около 100 мл вода, така че да убера доматеното пюре от съда. Разбърквам си хубавичко. Половин супена лъжица захар добавям. Тук имам риган, разбира се. Ще използвам сушен. Ще добавя една чайна лъжичка. Мащерка ще добавя около 3 четвърти. Черен пипер и сол на вкус. Опитвайте соса. Внимавайте все пак да не го направите прекалено солен. Така че наистина си е въпрос на вкус. И добавям една малка глава лук. Ето този начин. По този начин оставям соса да си къкри на слаб котлон, на по-ниска степен. Наблюдавайте да не е прекалено бурно кипенето на сместа. Трябва да се редуцира част от соса. Горе-долу за около 20 минути ще го готвя. И е идеален на сол. Така е добре. А вие не забравяйте да напишете в коментарите пица! Нека да заредим това видео с малко повече ентусиазъм. Соса ми е готов, така че си изваждам лука. Обикновено мъжът ми казва, че всеки път така казвам, но наистина това е най-вкусният сос, така че просто ви моля от все сърце, не го пропускайте. Освен тестото, пригответе и този сос, просто невероятен. Искам да си взема една франзела и да я натупа вътре, разбирате ли? Толкова много е вкусно. Време да правим и пица! Вече ми е загряла фурната. Даже може би я нагрявам около 40 минути, като съм си сложила вътре плоча за печене на пица. Ако нямате плоча, не е проблем. Може просто в тава да си опечете пицата. Подготвила съм си и една голяма лопата за пица.
Така че да, имам приспособления някакви, но не е нужно. Както ви казах, просто може да си сложите пицата в тава и да си опечете, но задължително трябва да ви е загрята фурната на максимална степен, колкото толкова. Хайде сега да видим и какво се случва с тестото. Да ви кажа, всички в дома просто тръпнат в очакване на пицата. Така, започвам с оформянето. Като за целта малко си слагам брашно на плота. Отново това, което си е за пица. Взимам си тестото, слагам го. Поръсвам с брашънце малко. И това, което правя, е да притискам в центъра, като не съвсем до края, тъй като това е борда на пицата. Аз искам да има малко по-висок борд, т.е. да има борд въобще. Първо ето така се притиска, след което вече с ръце ще започна да я раздърпва. Ето така също. Не съм професионален пицар, така че моля ви се, не ме критикувайте. Много лесно се прави. Ето така. Ого, вижте как се изтъмнява. Отново оформям борда. За по-лесно сглобяване обаче, преди да продължа, ще си набръшна лопатата. Ще си я прехвърля. Така. Уверете се, че е подвижно тестото, не е залепнало за лопатата. Слагам си от невероятния соус. Ако искате, може да си блендирате соуса, но честно казвам, мен ми харесва така да имам тези парченца от доматките, от чесъна. По самия борд не слагам от соуса. Както виждате, само в центъра. Следваща много важна стъпка е моцарелата, която ще използвате. Пица Нью Йорк се характеризира с мазнината от моцарелата, от сирането. Адски вкусно. Може да добавите и пеперони или някаква друга плънка по избор, но обикновено пица Нью Йорк си е буквално като една маргарита, т.е. просто слагаме моцарела. Не мога да ви опиша дори с колко любов я мажа. Обаче, задължително трябва моцарелата да ви бъде прясно рендосана. Не си купувайте готова рендосана моцарела, просто защото тя е, за да не се слепва по някакъв начин хидратирана, докато тази си е по-влажна. Така че аз използвам такава, току-що си я рендосах. Може би за трите пици общо ще ни трябва до 300-400 грама моцарела. Но общо може да добавите колкото искате, може малко по-малко, малко повече, въпрос на избор, обаче кой не иска повече моцарела на пицата. Отново проверявам мобилността на тестото. Вече направо щях да изсипа на плота. Добре, и слагам да се пече във фурната, а вие останете до края на видеото, защото най-хубавата част едва предстои. Пари! Ура, справих се! Мога вече да започна работа в Нью Йорк. Пица! Не знам дали добре се чува това. Искрено се надявам. Само вижте как изглежда. Ще сложа няколко листа пресен ривен, понеже имам. Така че завършим и просто да я нарежем и да опитаме, защото знам, че вие нямате търпение да я разрежа. Хайде да я разрежем! Имам още една пица да опека. Хубавото е, че много бързо остават, буквално за около 10 минути се изпичат.
Както виждате, е много гъвкаво тестото, хрупкав борт имаме, а вкусът на пицата е... Не мога дори да ви го опиша, това е защото тестото е ферментирало в хладилника за една нощ. А представете си, ако 2 или 3 дни остане... Мисля, че толкова ви стига, защото много вероятно просто да припаднете, докато гледате това видео, но е толкова много вкусно. Очите нагоре и не забравяйте пица в коментарите. Където искам? Както видяхте, половината пица вече ми отнесоха, но всички няма търпение. Представате ли си какво е в нас? Това беше сега от мен. Надявам се да ви е харесало това видео. Ако е така, не забравяйте да оставите пашите палчета нагоре. Напишете ми коментар какво смятате за рецептата и най-вече ако я приготвите. Много ще се радвам за вашите отзиви. Може да ме последвате в социалните мрежи, ако искате повече да се зареждате от моето присъствие. Има линкове както долу в описанието, така и ето тук някъде на екрана ще се появят. Това беше сега от мен. Целувки! О! И да не забравя, побързайте да поръчате някои от кулинарните ми книги, а защо не и двете, защото така е още по-изгодно. Има много промоции и подаръци за вас. Чао за сега! До следващото вкусно и все така! Нью Йорк видео! DJ, музика!